по някое време. Здравейте! Юху! Аз съм хаштаг Ева, хаштаг Кифла, до мен е тати Теди Георгиев. Здравейте, Садърчета! Теди. Здравейте, Садърчета! Радост е първата, която се включва и ни прави сърчице. Здрасти! Обичаме те, радостче! Ние се намираме в Созопол в момента, пред амфитеатъра, където преди два дни имахме уникална фен среща. И след малко тръгваме, макар и с малко закъснение, към фен срещите за деня. Днес е 7 август, вторник. Вторник, 7 е числото на любовта. И ще минем през 5 морски градчета. И те са Сине Морец, започваме. След 5:30 ли сме там? Да. След 5:30 сме в Сине Морец. След това Ахтопол, Царево, Китен и Приморско. Тези 5 градчета ще обиколим днес, като започнем от 5:30 и през горе-долу 30-40 минути за всяко едно от местата на топ локациите, където има Луна парк или предимно сме в центъра, може да видите на събитието във Facebook, което има като линк в предното и в следващото стори. Това е моят албум. Оттам идва Ева албум тур, сега ще ви го покажа. Вие много добре го знаете. Hey, love that camera. Ето така, така. Това албумче ще го има сега на турнето, на нашите фен срещи, плюс всичко от мърча ми, което е тениски с лика на Ева, ранички, шапки, всичко съдържа моя лик под една или друга форма. Имаме големи плакати за стена, имаме стикери, които може да си залепите където пожелаете, на колата, в стаята, в банята, ако искате едно детенце в банята си беше сложило. Даже и Христина Елена, сега се сетих, и тя в банята си беше сложила. Имаме картички, всякакви видове, мисля, че носим 3 или 4 вида. Имаме ключодържатели, които може да си закачите където пожелаете, много са сладки. Дволицеви, от двете страни има моя снимка. Имаме значки, също 2 вида, и ключодържателите са 2 вида. И безброй неща, много богат и хубав мърч. Каквото си пожелаете, може да си вземете от Бети Батиста. Бети Батиста, нашата любима и прекрасна актьорка. Мърчаджийка, яко. Теди, това е новата ми гривничка, която е от Анджи. Тя се казва Ева. Много подаръци получих в Созопол, всичко съм снимала в Ева Мърч. Даже не всичко, имам още подаръци, но са в колата, защото след фен срещата оставихме част от пликовете там. Теди, ела да поздравиш хората. Какво стана с стария ти профил? Това е стария ми профил всъщност. Това не е нов профил, това е единствения, първият ми профил, който хакерите ми върнаха. Важно е да го уточним, щом все още има хора, които не са разбрали. Може да ме последвате наново и да си качите едно стори, в което призовавате вашите приятели и близки хора да ме последват тук, Eva TG Official, и на другия профил на мърча, Eva Merch. Защото след като ме бяха хакнали, много хора си тръгнаха и сега те първа се връщат, последват ме наново, последват ме и нови хора. И аз се последвам. И татко дори ме последва. А хакерът ми върна профил абсолютно на добро сърце, както знаете, вече го казах навсякъде, има го и в мюзикали, и в Snapchat, и в YouTube, и къде ли още не, тук в Instagram, в Facebook. Много ми пишат сега на лично съобщение много профили, как да се предпазим, понеже наистина нямам тази възможност да отговарям на абсолютно всички, които ми пишат. Най-добрата възможност е да си смените паролата и да си сложите телефона всеки път, когато влизате в своят Instagram, да получавате Теди стана зайче, да получавате SMS, че влизате. Тоест защита с имейл адреса си и с телефона. Това аз не го бях направила, затова ме хакнаха. Разбира се, вероятно има много други начини. Това беше моят и аз ви казвам моят опит. Защитете профила си максимално, сложете си вашия телефонен номер. Никой друг не ви го вижда. Зависи как си направите, разбира се. Може да си публикувате номера на баща си, ако искате да му звънат, както аз съм направила. Между другото, номера на татко е само за участие, но той ми предава всички поздрави, които вие постоянно предавате, така че благодаря ви наистина. Обичам ви всички вас. Сега тръгваме към нашето турне, морски тур. Други ден, на 9, нали татко? Да. На 9 имаме морски тур 2. Може да кажеш, тате, откъде ще минем? Обзор.
Не север. Не се бара. Поморие. Поморие. Бургас. На 20 км от Бургас е поморие. Сега може да минеме през Слънчев бряг, Свети Влас. В момента стига да има желаещи, да. Може да ни пишете под последният ми пост в Инстаграм. Ела, Феди, кой си играте, но само за морските, моля. Иначе турнето е в Album Tour, знаете, две, предстои, те първа. И ще минем през всички големи градове и малки, и където сме минали до сега. Ето, върна ми се зайка на мен. Теди, ти си хубав и без филтър. Да, аз съм... Сладурче. Аз съм вълк, не съм зайка. Да, ти. Така че пишете ни специално за морските курорти и къде искате да ни видите. Благодарим за комплиментите в момента в коментарите. Намираме се в нашия Instagram профил. Последвайте ме наново. В YouTube също. В YouTube също може да ме последвате в моят канал, даже задължително. Ева, Ева TG Official. Там е качена най-новата ми песен Мама Мия, която вече има 1,5 милиона гледания. Благодарение на вас. Обичам ви и ви благодаря, че лайквате и коментирате супер много. 10 000 лайка, има 3 000 коментара. Може вече и да са повече, разбира се. Ще ги проследя. В мюзикали имам почти 50 000 фена, което също е браво на вас, че се събираме и там. В Snapchat, когато мога, използвам. Instagram ми е любимо, знаете. И Facebook също имам само фен страница, нямам личен профил, така че там може също да ме последвате и да ми пишете. Пак отново съм Ева, Ева TG Official. И Snapchat е така, и мюзикалите е така, и YouTube. Ева ТГ Официал, така както е този профил в момента, на който се намирате. Ако имате някакви по-специални въпроси, може да ги зададете сега, докато чакаме нашите приятели да дойдат. Които спукаха гума. Спукаха гума, случва се, случва се. Спукаха гума и сега ги чакаме да сменят гумата и тръгваме с малко закъснение. Ще обиколиме всичките градове. Да. Така, много сърче. Не можах да дойда на фен срещата в Созопо, но изпратих моя приятелка, която ми купи картичка и ключодържател. Пише Алексей. А, добре. Между другото, да, няколко момиченца взеха по няколко неща и казаха, че са... А, за Алексей си спомням! Много симпатично момиченце. Тя купи... Аз мислих даже, че е за нея ключодържател. Аз го надписах и него, и картичката за Алексей. Се снимахме в профила ми, даже може да видите с нея снимката. Така, ще дойдеш ли в Бургас? Може ли в Свети Влас, пишат? Може. Може, добре. Ще го направим. Само да кажат от Свети Влас къде е удобно да направим срещата, защото все пак това са курортни градчета и не знаем къде да... Да, може да кажете къде е центъра, къде се събират най-много хора. Къде е най-удобно в Свети Влас и в Слънчев бряг също, ако има, защото иначе няма как да го направим фен срещата, ако не знаем къде да го направим, защото това са безкрайни курорти, където просто нямаме представа къде да го направим. Да. Така че ако има от Свети Влас някой, удобно място да каже къде да направим тези срещи и в Слънчев бряг също. Казвайте. В центъра. Обзор също. Пише център, ама какво в център? Ама, център някакво е общо място, понятие, да. Може би някакъв паметник или нещо, което да се знае от хората. Mm-hmm. Мястото, където се събират най-много хора. Ето сега... Това кое беше? Мисля, че Здравко, но много бързо ми мина коментара. Беше писал за Слънчев бряг също. Здравко, може да ни кажеш примерно къде е в Слънчев бряг също или някой, ако е от Слънчев бряг в момента в лайв чата. Най-добре. Евче, чакаме те в Царево, пише Красимир. Добре, супер. В Царево... Закъснение малко, не знае. В Царево ни е много специално, да. Макар и с закъснение, заради спуканата гума, идваме. В Царево, знаете, е по-специално, защото сме снимали втори сезон на хаштаг Кифла. Култовият ми любим сериал. Така, нещо друго. Приморско. Направили сме ти картички, леле, супер. Приморско ще имаме повече време, защото ни е последен град, така че очаквайте ни. Здравко в Слънчев ли си, пита Радостинка? Мисля, че да, Радостче. Къде ти е гривната? Даде, коя е? Ето имаме тук една и тук две. Тази ми е от Анджи, другите две са ми пак от турнето от някой от вас, чолкара ми е от някой от вас.
Имате руско там през нощта. Така, ела, пак в Созопол, защото аз ще идвам на почивка в четвъртък до неделя, моля те. Ами значи ще ме видиш в четвъртък със сигурност, аз съм си тук. Аз съм поне до събота тук. Постоянно всеки ден ме виждат стотици хора, така че няма как да ме пропуснеш. Садко Зайче пише парк. Бебе, ще си направим фотосесия, нали? Да, бебе, се обещала съм ти. Силистра, специални поздрави за вас. Обожавам ви. Между другото съм си купила, като казахте, силистрени много, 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 много яки неща. И... Не са нашите хора, малко се припознах. И след малко ще ви ги снимам на стори и на пост, да видите супер, супер сладурските. Много поздрави за Монтана специално. Аз съм онова момче, което му честити рождения ден на 5 август, Красимир. А, много се радвам. Кога си направи плитките преди малко? Може ли на 23 август в Слънчев бряг? На 23 август една от най-добрите ми приятелки има рожден ден и ще съм с нея, където тя каже, там. Толкова ли е трудно да ми кажеш колко струва един пакет? Явно е много трудно. Пиши на Ева Мърч, както знаете, аз не отговарям на такива въпроси. Има си специални хора, които се занимават с това. Специален профил, който се развива с мърча. Те ще ти кажат, ще се радвам да си вземеш нещо. Плюс това пакетите са на различни цени, така че няма една цена за един пакет, защото може да искаш различни неща да си вземеш, може само едно, може всичко да искаш. По принцип Радощето пише пред Кубан в Слънчев бряг, но малко още не е сигурен Слънчев бряг. Защото ако само Здравко е там, по-скоро ще си го вземеме Здравко и ще ходим другаде. Ако разбира се има така повече хора, които ни пишат, ще дойдем и до там, но все пак сме с ограничено време и може и да не стигнем до там. Нали, Теди? Е, Кубан е удобно, но да има хора. Иначе Кубан е удобно, да. Не е заради един човек само. Да. Поне двама да се. Започнаха провокативните въпроси. Кажи какви са. Почти ми го. Не бих го прочела. Дай. Не го видам аз. Секс. Струва ми си, че не ми е само детска аудиторията. Пораснахте, дечица, пораснахте пред очите ми. Ева свети власт на центъра до фонтана на кметството. Добре. Добре. Свети власт фонтана на кметството. Добре. Ще пуснем час. Поздрави за Пловдив, Евчето, Боби, Радощче. Сандански, Дебора и всички приятели от там, уникални сте. Защо няма трети сезон на хаштаг Кифа? Може да пишете на фен страницата на хаштаг Кифа във Facebook или в Instagram страницата им. Както знаете, не ги поддържам аз, а продуценти. Така че те ще ви отговорят. Поздрави за Сливница, поздрави за Търговище, поздрави за Равда. Поздрави за Смолен. Равда ще дойде. Кога? Не днес. Ела в Разград. Поздрави за Разград. Мартито има рожден ден. Честит рожден ден от нас! Юху! Юху! Честит рожден ден! Да сте живи и здрави всички, които празнувате и които гледате нашия лайв чат в момента. В София кога си? В София сме почти постоянно, така че това е моя роден град. Там сме и родени, и живеем там. Юху! Юху! Столицата на България. Така че в София постоянно може да се виждаме. Несебър, питат. Несебър ще дойдем. Несебър на 9. На 9 август. На фейсбук страницата ми ще има събитие специално. Пред сцената. А Равда на 9 ли или не?
Кое? Равда. Равда е, той е до Несебър, така че. Значи и Равда ще е тогава, добре. Но на 9-ти, милички, ако по-късно сте ходите на море, няма как постоянно да идваме всеки ден. Просто обявяваме дати и който се падне да е тогава на море, той има късмет, какво да се прави. Поздрави за Маричето от Петрич. А, Ивелинка. Поздрави за Ивелинчето, нашето момиченце сладко. А, поздрави за Костинброд. Моля те, ела в Китен, пише Анелия. Идваме днеска. Анелия, как не си е разбрала, че днес идваме в Китен? Може да провериш в профилът ми, публикувано е точно в колко часа. И точно къде. Да. Поздрави от Гълъбово. И за вас поздрави. Чакаме те в Банкя на 12-ти, любов, пише Мони. Супер, много яко. В Банкя ще правим за първи път фен среща, нали така, Теди? Да. Да. И ще има и концерт. Да, то е Ден на младеща в Банкя и ще има голям концерт. Като от 19 часа ще направим фен среща на часовника, точно на центъра, високата кула с часовника. И след 21 часа вече аз ще пея на басейна. Аквапарк Банкя, Аквалент. Да, входа абсолютно свободен и на двете места. Така че ви очаквам първо на фен срещата и после заедно отиваме на концерта. Да викате Ева! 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 Уху! Симеон пише за първи път те видях и се влюбих в теб, бебе. Обичам те, Симеон. Монката най-сладкия. Ахтопол? Ахтопол днеска? Днес сме в Ахтопол. Валерия. Валерия. Поздрави за Сливен. А, скъса ли се гривната, която ти подарих, пише Кати. Да, от водата, но всъщност тя само се... Не се скъса, просто се развързам. И съм я снимала днес. Но аз не мога да я завържа сама. Спомниш ли си ти колко време ти отне да ми я сложиш? Иначе е много сладичка, виж, а? Не се е скъсала. Тя няма как да се скъса, защото е и без това късичка. Много е яка. Така, пак за София. Добре, поздрави. А, може да пишете, разбира се, за всички, защото много питате колко струва това, колко струва онова. Може да пишете на Бети Бетиста. Тя е администраторка на всички също така наши фен страници. Работи в нашата музикална агенция. И също така е счетоводителка в Evo Music. Така че може да се обръщате към нея, нейния профил в Instagram и в Facebook. Beti.2001 е тук, Бети Бетиста в Facebook. Тя е на всяка на наша фен среща. Но най-вече в Eva Merch, там ще видят. В Eva Merch, да, там също си пишете с нея. Да, и там могат да видят кое колко струва. Да. Антон, поздрави за Антон. Готини коментари. Поздрави за Ботевград, Поморие. Теди? Йо! Поморие? Поморие сме на 9-ти. На 9-ти сме в Поморие, добре. А пък на 3 декември Ева ще запали елхата новогодишната. В Поморие. В Поморие. Да. На 3-ти така декември. Че 3 декември отрано ви го казваме, но първо на вас. С голям концерт. Много голям, много хубав, коледен, супер празничен концерт. Ще има мърч, ще има купон. Тогава... Ева и Ева балет. Да, и с Ева балет. А Бети тогава има рожден ден и ще бъде такова мега парти, да знаете. Ще е много-много празнично, ще има и специални коледни изненади и пакети за вас. Така че радвайте се докато е лятото, защото после започват още по-големите купони. В Приморско ни чакат вече, това е много добре. Да, с пукана гума сме, но ще дойдеме. Свети Влас, здрасти Тони. Бургас и Казанлък също, Банкя, Плевен. Имаш тайни обожатели от Хисаря. Винаги съм се надявала. Ела до Поморие. Идвам днес.
Ева, вярно ли взимаш пари за автограф? Вау, какъв грешен слух. Не, разбира се. Не съм чувала някой да взима пари за автограф. Може би, Бионсе. Не знам. Не е безплатно, и снимките са напълно безплатни. Иначе продуктите се плащат, както всеки един друг продукт, когато отидете в магазин да си купите мляко. Така, виждам, че ви забива на някой. Но... аз не спирам, защото, нали, знаете, в YouTube после си е цяло, не прекъсва. Тайният обожател от Смолян, ама не е много тайн. Добре. Поздрави за Добрич. Плевен отново. Вече се повтарят градовете, затова няма да ги чета пак. О, чупинци! Много се радвам пак да ви видя. Здравейте, Сянка. Колко струва да дойдеш на рожден ден, може да видите на официалната Facebook страница на нашата фирма Eva Music. Eva Music във Facebook, дори и да нямате Facebook, може да отидете на фен страницата. Там си пише най-отгоре пиннат поста и вече може да прецените какво искате или да запазите своята дата на телефона на татко. Ето, това е татко. Ами айде с нашата кола да ходим. Обаче... други въпроси, сладурчета, да имате. Евче, при вас вали ли? Супер слънчево е. Супер готино време. Надявам се и при вас да е такова, но дори и да вали. Радвайте се. Радвайте се на всяко едно време. Има радост, че да, не се притеснява и всичко оправяме. Намига по принцип, който е негативен. Не му се случват хубави работи сега, какво да ви... няма какво да се лъжим, така е. Връщат се като бумеранг всичко. По принцип, като ти се случи нещо лошо, трябва да се замислиш защо ти се е случило. Поздрави за Белоградчик. Всичко се преживява спокойно. Бъдете умни, бъдете позитивни и бъдете здрави. Пожелавам най-вече. Велинград може, но не е сигурна датата, нали, Теди, още? Да. Добре. Иначе Велинград правихме 2-3 фен срещи вече, които бяха за Ева Албум Тур. Сега предстои да бъде, мисля, че някакво друго събитие, но скоро ще ви го кажа и него. Евчето пита дали помня, когато сме се видяли в София. Дай ми подари страхотна книжка, която прочетох за... за един час си я публикувах. Страхотна. В Eva Merch имаме такава графа с препоръчани книги. Прочетено, препоръчано. Може да я разгледате. Повечето са ми подаръци от вас. Поздрави за Галиче от Йонка. Поздрави за село Каборово от Мус. Сега отиват ми нагоре коментарите. Мустафа. Каварна, Теди? Няма да може. Добре, каварна другия път. Милички, Белоградчик. Поздрави от Николетка. Ще имаш ли нова песен, пита Криско? Да. Новата песен сега излиза есента, Живот и здраве. Тя е доста по-различна и по-специална. Голям подарък ще бъде за вас. Моля те, ела, не си идвала, за къде става въпрос, защото мисля, че вече насякъде идвах. Поздрави за Бърковица. Обичаш ли Бети и колко много? Да, Бети е страхотен човек, много е добра и до този момент сме видяли само добро и прекрасно отношение от нея и към цялото ми семейство. Също така е изключителен професионалист в работата си, който я познава от вас. Хиляди от вас я познават, защото тя беше с нас на турнето. Всички са много доволни и всички я обичат от сърце. Името хубаво ли ми е? Да, с две тъта. Разликата ни е едно тъ. Готино е. Харесвам всички фен профили, за които много ви благодаря. Наистина сте много вече.
Една друга радостинка си пише, че си търси гадже. Дано да го намериш в моя лайв чат. Теди, чепинци кога ще ходим? Чепинци? Чепинци. А, пинци. А, за това така го казвам. Много поздрави за диджей Пинци, ако ни гледа. Махни зайчето. Аха, чакайте да го махна, добре. Махана хуса, по-добре ли е? Юху! Добре, надявам се да е по-добре, сладур 4 малко, така че трябва да затварям, за да мога да ви пускам лайв чат от всеки град сега като тръгнем. Обичам ви и без филтър. Бъдете щастливи, след малко ще се видим с повечето от вас. Всъщност с малка част от вас, но все пак с много. Ще ви снимам от всеки град, ще пускам да се забавляваме заедно. Може да ме намерите в Созопол тези дни. След това ще пуснем и други фен срещи, които ще правим към Северо-Западна България. Имаме предвидени участия, които се пускат първо на фен страницата във Facebook, Eva TG Official или просто Eva. След това слагаме тук сторита с линкове, като плъзгате нагоре по екранчето си и може да стигате до самите събития, които пак водят към Facebook, дори и вие да нямате там профил. В Instagram и в Snapchat може да ме намерите като пак Eva TG Official. В Instagram и в Snapchat може да плъзгате нагоре. Не знам дали в Snapchat сте пробвали, но е по същия начин, с линкове. Във Facebook публикуваме клиповете в YouTube, а в YouTube може да намерите всички останали линкове. Също така, в VBOX 7 съм със същото име. В SoundCloud, ако решите да слушате просто музиката ми или да си свалите някои от песните ми за рингтон. И в Musical.ly, където има по-различни клипчета и част от някои по-кратки лайв чатове, за да сте наясно къде ходим по участия и фен срещи. Последвайте ме навсякъде, коментирайте, лайквайте и казвайте какво ви харесва, защото аз съм тук заради вас, вас слушам и правя всичко по ваше желание. Обичам ви, страхотни сте и с татко сме много щастливи, че видяхме с вас. Уху! Макар и само виртуално. Чао, бебочета! Обичаме ви! Бомбони!